Здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars. Тя е много хубава игра. Всички трябва да знаете Brawl Stars. Тя е много яка и така хубава игра. Че направо се чудиш на кое да играеш. Тя е невероятна просто. Тя са теги от всякъде. Може да се изтериш където искаш. Важното е да играеш. Тя е най-хубавата игра. Кой игра от тази няма. Понеже съм може да преди да помисля да качвам клипове в YouTube, реших да поиграя смисъл не много. Както виждате, тук ми е всичко да ще да си взема писите, тук 17 ден. Вие ако се чудите колко писа ми не сте видели, съм малко ще разберете. Петли 369 купи съм. Почваме да играем с началната карта с пиците, дето в накрая на евента ни ги дава. Ето ги. Аз ми посрещу Едгар и Бъзлева. I could do this if I wanted to. 28. Don't be salty. So lame. Boring. YOLO, woo! So lame. Boring. Хора, дали ще спечелим тази битка? Много е трудно. Най-вече си. Big guy. You can't make me. Can't believe I have to do this. I could do this if I wanted to. Загубихме хора. Загубихме. Вие как искате. То без загуба не става. Аз не искам да играя на това, просто ще играя на Soul Showdown, да видим колко е силен Едгар. Всеки ден вече поправка това, защото в предния клип казах 11,5, но ще ви качвам в 10. Не, в 11. Точно не на ринга в клипа. Don't touch the star. So unfair. Това ще не е гадно да ми игра. This is so lame. Не прав, что ли? Это будто маска вторая.
матч Ейкър. Направо го разбих. Направо ги изкъртих като бълхи на ринга. Направо ги отрепах. Това е днешна игра, като се играе. Хора, между другото след малко ще ставам 5400, аз мога да стигна 5500. Дори ще си. В момента, ако не видяхте за кой герой събирам за Крол. Той е легендарито. После ще събирам за Рико, за Франк, за тази долу избираемите ще събирам за Джин. Тук първо ще избера Спайк. Тук ще избера този качук. Па до тогава има време да си избирам тях. А сега продължим с победите на Showdown. Хора, почваме битката. Хайде, давай. Личко стават. Бахти гадната игра. Това е да играеш. Стара. На всяка загуба смеем героя, че да помислим. Ще го купих, дигнах го, така не го пробвах. Между това сме имам вага да се. Този е по-късно. Сега ще ги да забия тук в тази игра. Късам. Сега гледайте кой победител е то тук. Как не видят кой отбележи. И така съм много от мозъка до кръка. Хора, съмнявам се, че ще победа някога. Честно. Това е да знаеш, той си е фотока. Направо отгоре дойде. Този уникално лесно. Аз ви казах, ще ги разбия. Ще ги убия и ще ги разбия. Гледайте, само това е да си победите. Единствено, който ме има убит тук е Кенджи. Филмите не. Нашъл прав.
Скоро им беше много трудно, не можах. Но все пак взех това. И направих квест, беше изигра. Последни две битки да свърша и трети квест, да отварям там става дропна. И ще... Да, остава последния момент, където ще е най-грам. И клипа ще приключи. Това ще е. Просто някакво да стане. И този клип го очаквате в неделя от 11 часа. Няма легендари. Тук това стигат. Да, пак става. Влизаме тук, вземем се тук точки. И хора, довиждане, това беше клипа от мене.